Здравейте! Днес ще ви разкажа за топ 10 факти за Черно море. 90% от Черно море е без кислород. Под дълбочина от около 150-200 метра водата в Черно море не съдържа кислород, а е наситена с сероводород, токсичен газ. Водата не се смесва вертикално, както в други морета, а плътната солена вода остава долу, а по-леката прясна – горе. Това прави Черно море най-голямото аноксично море в света. Поради липсата на кислород, на дъното се намират изключително добре запазени древни кораби, с непокътнати дървени конструкции, дори въжета. Археолози откриват десетки византийски, гръцки и османски плавателни съдове, замръзнали във времето. Според хипотезата на Уилям Райан и Уолтер Питман, преди около 7500 години. Черно море е било сладководно езеро. Когато нивото на Средиземно море се е повишило, вода нахлула през Босфора с катастрофална сила. Това събитие може да е вдъхновило мита за Ноевия потоп. Въпреки дълбоката мъртва зона, в горните слоеве на Черно море има живот. 3 вида делфини афала, обикновен и муткур. Черен морски сафрит, паламут, хамсия медузи, включително инвазивната Мнемиопсис лейдии, която нарушава екосистемите. Солеността е около 17-18% промила, докато в Средиземно море тя е над 35% промила. Причината е, че в Черно море се вливат големи реки – Дунав, Днепър, Днестър, но обменът с солената вода е слаб. Преди наводнението хора са живели край бреговете на езерото. Техни селища днес са под морското равнище. Археолози са откривали останки от праисторически селища, които сега се намират под морската повърхност, например край Варна. Черно море е било жизнено важно за гърци, римляни, византийци, османци и руснаци. Днес то разделя Европа и Азия, а контролът над Босфора е от решаващо значение за геополитиката. Черно море има зони по дъното, откъдето излизат метан и сероводород. При определени условия може да се образуват газови мехури и дори възпламеняване при пробив. Черно море е потенциален източник на енергийни ресурси, но с висок риск. Черно море почти няма приливи и отливи. Заради затвореността му и малките му размери, приливите и отливите са почти незабележими, обикновено под 30 см. Това е уникално за голям воден басейн. Черно море свързва 6 държави и 3 континентални зони. Черно море е общо море за България, Румъния, Украйна, Русия, Грузия и Турция. То е свързващо звено между Европа, Азия и Близкия изток. Не само икономически, но и културно.